Йотка, честит рожден ден! Какво може да каже една мама, освен да си жив, здрав, много щастлив, много успешен, да бъдеш най-добрия син и да радваш всички вкъщи. Честит рожден ден, Латка! Честит рожден, Латка! Честит рожден ден, Йотка, да си жив и здрав, все така засмян и винаги да си душата на нашата компания. Айде, Йото, честит рожден ден, много да си здрав и да си много успешен и внимавай след 5:30 да няма... С днем рождения, Йото! Здравей, Йотка! Честит рожден ден, да си жив и здрав и да си по-кротък, смирен, да не си кивритлия, какъвто беше тия дни. Честит рожден ден, Йотка, и от мен. Пожелавам ти да си много щастлив, много здрав. Пожелавам ти смело да си правиш плановете и да сбъдваш мечтите си, без да се притесняваш от кинче. Честит рожден ден, Ничо! Пожелавам ти на първо място да си жив и здрав, много щастлив и да продължаваш да ни радваш все повече и повече. Обичаме те! Айде да илядиш! Йото, честит рожден ден от неклемето, здраве и късмет и по-бърз и успешен софтуерен апдейт на Ripple. На здраве! Честит рожден ден, Йото Калчев! Бъди ни жив и здрав! Бъди ни се така добър и послушен на майка си! Така. На тебе дигаме на здравица! Още един път да си ви жив и здрав и успех! На здраве! Йотка, честит рожден ден ти пожелава на нашето семейство, да ви жив и здрав. Използвай деня за равносметка на постигнатото до тук и си начертай някаква линия за която ще следва следващата година. Бъди жив и здрав, бъди честит, на здраве от нас. На здраве! Честит рожден ден, Йото, от Боровец. Весело изкарване на празника. Йото, честит рожден ден, да си жив и здрав, много щастлив, усмихнат, всичко най-хубаво. Честит рожден ден, Йото! Желая ти много здраве, любов, късмет, да си все така интересен, забавен и добър човек. Йото, честит рожден ден, всичко най-добро ти желая, много късмет и успехи да имаш през годината и нека всички светци изобрати се ни в този храм, да ти помагат, да те подкрепят и да ти дават сили през годината. С днем рождения!